Трима полицаи пострадаха при опита да спрат за проверка такси на столичен булевард. Униформените опитали да спрат шофьора, но той не се подчинил. Ударил полицаите, след това направил неуспешен опит да избяга. Всичко по водещата ни тема сега от Надя Ганчева. Добър вечер, Надя. Добър вечер. Наистина екшън в центъра на София. Всъщност историята започва още в 11 часа тази сутрин, когато в столичен квартал друг полицейски патрул опитал да спре таксиметров автомобил за проверка. Таксиметровият автомобил не се е подчинил и избягал, след което регистрационният му номер бил разпространен до всички патрули в София. Така стигаме до 3 часа след обяд, когато именно на това място на булевард Васил Левски, тук в бус лентата, полицаите засичат същия този таксиметров автомобил. Трима полицаи слизат и опитват ето тук в тази буслента да спрат таксиметровия автомобил. Той намалил скоростта и като че ли щял да спре, но в последния момент дал газ шофьорът и така успял да прегази през краката двама от тримата полицаи. Третият бил ударен в коляното. За щастие и тримата не са сериозно пострадали. След това вече се включили и специалните сили от МВР, които успели да задържат тримата мъже вътре в таксиметровия автомобил. Ето какво каза тук на място още шефът на столичната дирекция на вътрешните работи. При направения опит, трима от колегите са пострадали, като двама са с по-леки наранявания и оплузвания, един от колегите е с по-тежко нараняване в областта на коляното. Колегата просто се е опитал да извади шофьора от автомобила, за да може да извади ключовете и да се пристъпи към рутинна полицейска проверка. Това лице е обявено за издирване по молба на баща си, тъй като се е отклонил от дом за непълнолетни лица, в който е бил настанен. И вече при последвалите процесуално-следствени действия, които виждате, че текат в момента, към настоящия момент има установени наркотични вещества в автомобила и един пневматичен пистолет, който е на уведомителен режим, не е на разрешителен режим. И така, това, което става ясно е, че таксиметровия шофьор е неправоспособен 17-годишен младеж, употребил наркотици. И тримата задържани в колата всъщност са регистрирани за кражби, за обсебване и за разпространение на наркотици. Тепърва полицията опитва да изясни как точно този младеж се е здобил с таксиметровия автомобил, дали той е бил откраднат, дали го е взел от някой. Отговорите очакваме след като приключи проверката на полицията. Информация на Надя Ганчева. Благодарим.